Здравейте, казвам се Сейхан Бейсим, основател съм на фирма Floras ООД. Предвид ключовото място на нашия град и засиления интерес от ентусиасти градинари, както и водещи фирми в дърводобива, са основната причина за откриване на търговски обект на Хузварна в Асеновград. Нашите клиенти при нас могат да открият резачки, тримери за трева, роботизирани косачки, тракторни косачки и най-различни градински инструменти. Независимо дали сте любител или професионалист, при нас може да разчитате на пълно сериозно обслужване. Едно от предимствата, които Husqvarna предлага, са автономните косачки робот, които са в крак с последните тенденции в градинския сектор. Нашата основна цел е да предлагаме последните тенденции в бранша, но и да не забравяме за доказалите се машини във времето. Магазинът ни се намира на достъпна локация с възможност за лесно паркиране. За улеснение на нашите клиенти сме разработили онлайн магазин Garden Zone BG с пълната гама на предлаганите от нас продукти. Ние от Garden Zone BG сме щастливи, че имаме възможност да работим с доказан партньор като Husqvarna.